Обявявам Свиленград за геймърски град. Освен София, Пловдив, Варна и Бургас, това е градът, от който сме получили най-много конзоли за ремонт. Днес имаме четворка с два проблема в едно. Взимам ви с мен, за да я оправим и да се изпратим обратно към Свиленград. Още с отварянето на капака е очевидно, че тук нещата са втасали. Клета ни спомена, че освен бучене, шумене и прегряване, конзолата е спряла да чете и дискове. Две задачи, които трябва да изпълним. Визуалната инспекция е просто рутинна, което си е направо очевидно. Вижте само захранването. Бъкано е с прахоляк. Нещата вътре в конзолата не изглеждат по-добре. Цели топки с мръсотия се търкалят напред-назад. Само обърнете внимание на радиатора. Леле майко, загубил е около 70% от способността си да провежда въздух, неприемливо за живота на което и да е устройство. Да видим сега една изненада, после защо конзолата не може да чете дискове. Не че и невинни ръчички са пъхнали нещо вътре. Резултатите вече са видими, минали сме и сме фиксирали всичко, което трябва да се оправи. Пускаме конзолата, имаме картина, но трябва да тестваме оптичното устройство. Слагаме диска на Horizon Zero Dawn и виждаме, че конзолата го прочита без проблем. Играта е готова за инсталация. Поредната конзола, която опаткахме. Ако и вашето устройство има необходимост от сервизно обслужване, просто ни потърсете. Телефоните и цялата необходима информация може да намерите както в описанието на това видео, така и във всичките ни социални мрежи. Абсолютно навсякъде е написано. За цялата страна работиме с иконата, за хората от Пловдив намираме се в жилищен квартал Кючук, Париж, улица Братя Бъкстон 10. Бъдете здрави и до скоро!